съм психически. Това гостиница от. Така. Има материали още, нали, те са много, борба с корупция. Много силна, друг път да зависи това достатъчно. Нали, те са много материали. Да. Нали, Някой път ще продължим да продължим да говоря, да имаш представа и тия трябва да ги изритаме, да се махнат, те са вредни на републиката, на нацията и на себе си. Това е. До девето поколение съд за тях. Не спирам, има моето дело в архивата на районния съд, тук на Римската стена, и не ми се дава ход на делото. 2 години се задържа. Нема движение. Това искам чрез медиите. Благодаря, че има цензура, че ме гледате на лаптопа на сблъсък 2004 година. Не при Иван Андрей, че ме гледате на Господарин ефира, шоуто на Слави Трифонов, другите медии има цензура, ги страх от мене, не ме излучат, ще ви благодаря. Ако по интернет ме излучите, Ангел Балбанов, 0895 17 8972, това е моят телефон, който протестирам от 1982 година и трябва да направя смяна на системата. Изпълнителна власт, съдебна система, бъдеща във вас, заедно с мозъците, не навънка дойдете по чужбина разумните хора, а вие тук трябва да дойдете в България да ги изгоним. Благодаря ви.